Сега на линия е нашия любим колега Калчо Петков, който е в село Голямо Враново. Там християни и мюсюлмани заедно в дух на етническа толерантност се подготвят за Гергьовден. Калчо, как е настроението? Здравейте, госпожа Надя. Изключително се радвам, че до вас е рицарят на Бялата дама, господин Павел Найденов. Всъщност не се радвам, завиждам му. Извинявайте. Не купуваш риза, но това е друга тема. Това е друга тема, както казахте, госпожа Надя, ние... Владимиров, помислих ви за най-много. Да. Господин Владимиров, госпожа Надя, ние сме в китното русенско село, Голямо Враново, за да ви покажем как заедно татари и българи празнуват и се готвят за голямото посрещане на празника Гергьов ден. Здравейте, момичета, след малко тук и ще пеем, и ще танцуваме, и ще правим агнешко. При това обаче казвам на тези жени, бе, седнете бе, защо стоите прави, не искам да седнем. Седнете бе, не искам да седнем. И всъщност каква е истината? Вие не искахте да седнете, защото се оказа, че тези костюми, с които сте, те са автентични и са над 100 години. Така е, нашите костюми, специално моята рокля, е била булчинска рокля. Булките преди 100 години така са се обличали и роклята е на около 100 години. Празнувате, аз се изненадах, разбира се, мюсюлмани и християни заедно празнуват и Гергьовден. Всъщност това е празник, който празнувате и вие тук, татари. Да, празнуваме. Това е специално само на Гергьовден се прави от татарите, татарско ястие. Ето тук тестото, как се разточва. Дайте да видим как се разточва и какво представлява това специално татарско ястие. Специално само за Гергьовден се прави. Пък имам и други тестяни изделия, обаче, нали, помежду си ги правим на празници, като напоканят приятели, приятелки, гощаваме ги, остават много доволни, викат още направете, още. А какво има на татарската трапеза, освен тези характерни питки, които правите? Имаме ли също агнешко, такива неща? Агнешко имаме, да, задължително колиб, имаме си вкъщи, даже ни в момента, аз на моето семейство 8 агнита, берекет, 4 овце по 2, 8 агнита. Леле! Да. Който дошъл, добре дошъл, да заповяда. Да. Без да се притеснява. Джурберек си имаме. Това е джурберек, така? Това не е джурберек. Това е майли калакай, са вика на татарски. А джурберек с месо се прави, после се пържи в олио, джантък е друго, кюбете е друг, кюбетето се прави от петел, домашен петел, с ориз. Всичко това е на вашата трапеза. Мант, татараш имаме. Всичко е татарско, ние си ги обичаме тестяните изделия и не искам да се загуби традиция. А всъщност, вие ще ни изпълните след малко една песен, специално за Гергьовден ли ще бъде посветена? Да, специално за Гергьовден. Това сега се точи, после се мажи с краве масло, с сирени се ръси, увива се на руло. Ето на питките, готови. Добре, започвайте и сега да видим другите тук прекрасни момичета. Ето е председателката на читалището. Много е важна вашата длъжност, председателка, защото всичко това вие го организирате. Какво пък ще има на християнския Гергьов ден? Ами както на всяка ред, така и тук винаги си подготвяме агнешкото. Днес агнешкото, хайде да започнем да го подготвяме, че нямаме много време. Какво ще правим с това агнешко? Ами слага... Чакайте. Я кажа, ето ви микрофона, разказвайте. Нарязали сме си зелениката, ще сложим и агънцето. Първо го посоли, да. И черен пипер сложи. А така, тъй. Ама вие като сутира, иначе... само команда? Само, да, нека младите да се учат. Да. Няма, нали, предаваме занаята, както и тъй. Така, черен пиперец. Така, служи. Тъй. Я ми дайте микрофона малко ние да продължим ви, докато управлявате. Да. Сега, тук е някакви печати, всичко е законно, нали? Да. Всичко е точно. Точно, минало е при санитарен контрол. Какво правите ви тук във вашето читалище? Вижте, всички заедно се събирате, празнувате. Селото е разнообразно от етноси. Ами да, в селото има много етноси, освен... татари, българи, имаме и турци, цигани. Въобще, и мисля, че живеем много задружно, нямаме никакви проблеми с всичките. Въобще, весело ни е. При нас събираме се, читалището, организираме доста празненства.
Надяваме се да е весело на голяма част от жителите на селото. Скоро правихме голям празник за Лазаров ден, защото тук читалището е познато с лазаруването, традиция, която е запазена. Носители сме на златни медали от Копривщица. Въобще... И всъщност на 6-ти как ще започне празника тук? Ами на 6-ти празника започва с... приготвянето на портите в къщи, закичваме си с здравец, за да дойдат гостите. Приготвя се от агнето. Спазват ли се традициите на времето? Как празнувахте ви или сега някакси младите ги промениха? Спазват се традициите, които ние сме го запомнили и сега продължава така. Сутринта рано се закичва портата, нагласи се агнето, мястото, където ще бъде люлката, след като се хапни от агнешкото, се отива на люлката да се повлияе за здраве. Така, сега, вие работете, ние започваме да пеем господин Владимиров, госпожа Надя. Ще ни изчакате, защото първо ще изпълним тази татарска песен, после ние ще изпълним другата песен, посветена на свети Георги. Кой ще бъде водещ? Вие ли? Започвайте тази хубава татарска песен. Ето трите заедно. Да, трите заедно. Хайде. Да. Ишкарам пеляшладем, майала сугата шладем. Ишкарам пеляшладем, майала сугата шладем. Джанда сюген яримге, эллерге багышладым. Джанда сюген яримне, эллерге багышладым. Яр, яр, яр аман, яр сүйгөсү көп яман. Яр, яр, яр аман. Я сүйгөсү бек яман. За какво се пее в тази песен? Ами, младите, които са се обичали, са се разделили и той е отстъпил любимата си на друг. Всички песни са... Тежко преживял. Тежка песен. Тежка песен за влюбени. За влюбени. Така, а ние какво ще изпълним хубаво за празника, защото с вашето изпълнение ще завършим това включване. Коя песен? Тименушки да обчарим таратка. Така, коя ще вземе микрофона? Ето. Давайте, тименушки за обчара. 3-4. Тименушки, леле, тименушки, кого любиш, кого мамиш, леле, кого любиш, кого мамиш. Аз си любя матовчарин, леле, аз си любя матовчарин, матовчарин чилигарин, леле, матовчарин чилигарин. Дето прави пъстри хурки, леле, дето прави пъстри хурки. Дето свири с меден кавал, леле, дето свири с меден кавал. Направил ми пастрахурка, леле, направил ми пастрахурка. Изписался сал на нея, леле, изписался той на нея. Кога гледа, да ма гледа, леле, кога преда, да ма гледа. Да ма гледа, да се радвам, леле, да ма гледам, да се радвам. Направил ми тънка свирка, леле, направил ми тънка свирка. Благодаря ти, Калчо. Определено е весело покрай теб. Какво страхотно наистина настроение строеше от цялото това преко включване. Аз, разбира се, не се сърдя на Калчо заради името. Ще пия една ракия и ще си спомня за него по Гергьовден с наистина тази страхотна жива връзка, която той направи.